си най-добрия, най-грижовния, най-забавния и най-преданият човек, който познавам. Твоята позитивност, усмивка и смях заразяват всички около теб. Сърцето ти е чисто, искрено и мило. Ти си най-голямото ми щастие, за което искам да благодаря на твоите родители, твоите приятели и на всички хора, които са ти помогнали да се превърна в жената, която ме кара да се чувствам избрана. Благодаря ти, че ме връщаш към най-доброто в мен и всеки ден ми показваш колко красив е светът и още колко добри неща можем да направим заедно. Обещавам да бъда твой съпруг, твой приятел, твой пазител и твой най-голям почитател. И винаги да те държа за ръка, както в първия ден, защото искам любовта и верността ми към нашето семейство да бъдат вечни. Толкова силни, както ги чувствам точно в този миг. Ти ме правиш по-щастлива, отколкото някога съм си мислила, че мога да бъда. Благодаря ти, че избираш мен, че избираш нас всеки ден. Благодаря ти, че се грижиш толкова добре за мен, че си моят доктор Поси. Обещавам да полагам също толкова грижи за теб, да те подкрепям, да поставям семейството и любовта ни винаги на първо място. Моето бъдеще е светло, защото имам най-прекрасна мъж до себе си. Обичам те, Богом.